Здравейте, прекрасни приятели! В днешното ми видео ще ви разкажа една история, която много ме впечатли. И каква е тази история? Тази история е за една майка с един син, които отиват на морето и майката казва на сина: много е горещо, времето е само заплашно, тъй като аз съм много изморена, ще легна на шезлонга и ще си почивам. Ти влезни във водата, но гледай да не се намокриш, защото ако си намокриш, банския ще те набия. Всъщност, нашият живот се проваля точно поради тази причина, че някой някога ни е забранил нещо и ние винаги се страхуваме от това нещо да не ни набият, особено мама да не ни набие. За това този син отива на брега на морето, влиза до коленете и започва да гледа децата, които си играят. Толкова ме е интересно, толкова иска да влезне, но забраната на мама е в пълна сила, защото знае, че ще го нашамари, знае, че майка му ще се изпълни забраната и ще го нашамароса. Затова той се отдръпва от водата и в един момент мама му казва: хайде, сине, да си тръгваме, вече е късно. И точно това правиме ние. Тръгваме си от живота, тръгваме си с ръце, които са празни, не сме изпълнили това, което искаме и в един момент ние сме празни. Ние не сме изпълнили нашата мисия и това, от което се страхуваме най-много, ни спира да живеем истински. Това са забраните, които сме получавали в живота ни. Това са страховете ни, които не сме изпълнили. Затова повечето хора се провалят. Затова повечето хора не стават алфа, не стават мъжкари, не стават лидери, защото всъщност забраните, които мама е давала, са пълна сила при тях. Забранява ни мама, не живееме. И колкото повече напредва живота, ние толкова заприличаме на нашите родители. Най-тъжното е да се погледне в огледалото и да видим тъжното си уморено лице, което не е живяло. А какво прави един лидер и алфа мъжкар? Той си казва: да, ще бем под нашамароса, мама, някой проект ще ми се провали, но всъщност ще пробвам пак. Това правят успешните хора, лидерите, които успяват пак да пробват. Не им харесва старата работа, успяват да запишат курс, да си преквалифицират и да си подобрят квалификацията, да започват нова работа. Успеят да кажат на партньора им, че не им харесва във връзката това, което те казват, но това е проблем на партньора. Да се поправи той, не те. И така успяват хората да станат от бета алфа. И всъщност това ги различава успешните от неуспешните хора, че вечно се блъскат с техните страхове, всъщност те изживяват техните си страхове. Колкото повече се страхуват, толкова повече се впускат в този страх и всъщност дори живота да ги нашамароса, те пак продължават. И винаги го правете така, дори да се наложи да се борите за вашите истини. Те ще бъдат разбрани в един момент, вашите истини. Ще се наложите, дори да ви ударят един шамар, вие пак ще си наложите истината и ще бъдете прави за себе си. Хората ще ви приемат тогава. С тези, които не ме познават, съм позитивен психолог, коуч по емоционална интелигентност, владея семейните констелации, метафоричните карти, когнитивно-поведенческа терапия. Също така имам офис, който се намира в град Пазарджик, на улица Гурко номер 3, етаж 2 и ви чакам за лична консултация. Моля, пишете за час и съответно ще се оговорим. Сега ви пожелавам хубава вечер, приятели. Ваша Станислава Стойнова.